3 часа бях във водата. Обикалям тук по едни скали, се гмуркам и търся разни риби, каквито се появят, ги стрелям. И в крайна сметка, ето имахме резултат, един скат успях да удара. И няколко по-малки риби, така че племе тази вечер ще се наеде. Браво! Ще къде си го забълва? Между очите ли, бе? Бачка съдата. Браво, бачка, браво, бачка. Браво! Ще има некво. Това е много силно бе, това, бе. Ще мари за ще имам. О, знаеш, какво ще стане, бе? Каквото мога правя за племето, баща на племето, така като по-възрастен с повечен опит, може да ме наричат. Това как се чувствуваш? Това го режеш направо. Режеш на филенце. Да. Филенце ми дава и ако има кости, съм си такова. Това има един кощял, тя кощял на риба. Това аз примерно съм много щастлив в интерес на истината, че светло излезна на преден план в момента, защото светло в момента се чувства доста, доста добре, нахрани цялото племе, което за мен е нещо уникално и нещо много важно. Някой да пробва първо. Дай ми една мизичка. Топло ли е? Сето дай ми там мизичката ми слушай. Абе, горещо ти си направо. Аз обичам горещо, затова... Пробайте бульона да видите.